Здравейте! Днес направих поредната мусака, но разликата с предходните е, че сложих в нея лапът, понеже синовете ми донесоха от село, а и Венци позволи да сложа лапът. Аз се опасявам, че той няма да яде, понеже е казал, че зелени не обича. Но този път сам ми предложи да сложа. Сложих и една консервна кутия домати. Иначе нарязаните на купчета картофи ги сложих в тавата, добавих лапата, който е минал през котлона, една глава лук. След като картофите се свариха или изпекоха, добавих заливката, която е с една кофичка кисело млеко, 2 яйца и малко брашно. Запече се и заливката и муската вече е готова за ядене. Сина ми гледам, че го няма, но като го дойде и той ще хапне, а за сега ще я дегустирам. В момента ми е студено, защото правя видеото на терасата, където е печката. В момента съм и гладна, освен че ми е студено. Днеска е Благовещение. Освен видеото за мусаката, направих едно обращение към руските ми абонати. Да ги призова да коментират повече видеята ми. Преди това правих обращение на български език към германците или немците, защото имам 3% гледаемост и от Германия. Ако ви е харесала мусаката, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!